Първите 2 дни на новата седмица сме под влияние на водна луна в Риби и до сряда интуитивните усещания са по-силни от рационалното мислене. Потребностите на душата надигат глас и е хубаво в тези дни да правите неща, които й доставят радост. Добро време за посещение на кабинет при психотерапевт, семинари по духовно развитие и израстване и четене на езотерична литература. Здравните теми излизат повече на фокус в тези 2 дни по един или друг начин в публичното говорене. Понеделник в ранните часове дребна изненада ни потиква да се потрудим повече за нейното разрешаване. Тя може да се активира още в неделя вечерта. Понеделник около 16 сме носени на крилете на оптимизма и подхождаме с положителна нагласа. Как нещата могат да се сбъднат успешно, а не обратното. Радваме се на повече срещи и общуване с приятни хора. Някои от нас може да стартират занимания, свързани с пътуване, изучаване на чужд език или различни образователни търсения, уроци. В късните часове на първия ден от седмицата спънки, идващи от взаимоотношения с любимите хора, изискват от нас дисциплина. Вторник, 15 юли, още докато си пием кафето, сме предизвикани към действие. Някой ни потиква към решение в часовете, което ни създава дискомфорт. Потребностите на водната луна от разбиране и повече развлечения срещат аналитичната практичност на девата и от нас се изискват усилия. Вторник вечерта имаме разкошни часове, в които се чувстваме прекрасно в кожата си. Умело хващаме всички погледи и сме в центъра на вниманието. Общуването с децата, съпруга, бащината фигура е особено благодатно. Забавленията излизат на фокус и може да се присъединим към някакви спортни събития, танци, концерти и други форми на лятно развлечение. Успешна нова седмица, приятели! Лято е! Хубаво е!